В тъги, в неволи, младост минува. Кръвта се ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види добро ли, зло ли, насреща иде. На душа лежат спомени тежки. Злобна ги памет често повтаря в гърди ни любов. Ни капка вяра, нито надежда от сън мъртвешки, да може свестен човек събуди. Свестните у нас читат за луди. Глупецът вредом всеки почита, богате казва, па го ни пита колко и души изгорил живи, сироти колко той ограбил и пред ултара Бога измамил с молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен той е мъчител и поп, и черква с вяра слугуват. Не му се кланя дивак учител, известникарен заедно мъдруват, че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Ту е казало стадо от вълци в овчи кожи, камък основен за да положи на лъжи святи, а ум човешки да скове навек в окови тежки. Соломон, този тиран развратен, отдавна в раят не е запратен, казал и глупост между глупците и нея света до днес повтаря, бой се от Бога, почитай царя. Свещена глупост. Векове цели разум и съвест нея се борят. Борци са в мъки, в неволи тлели, но кажи, що са могли да сторят? Светът привикнал хомот да влачи, тиранство зло и до днес тачи. Тежка желязна ръка целува, лъжливи уста служат със звяр. Думай, моли се, кога те бият. Кожата да ти удире звяр и кръвта ти да змии изпият. Само на Бога ти се надявай. Боже, помилуй, грешен самази, думай, моли се и твърдо вярвай. Бог не наказва, когото мрази. Тъй върви светът. Лъжа е робство на тая пуста земя царува. И като залог изрод в потомство, ден и нощ тук преминува. И в това царство кърваво, грешно, царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърби и зло безконечно, кипи борбата и стъпки бързи, върви към своя свещени конец, ще викнем ние хляб или свинец. На Христо Ботев. Моя песен. Лято беше писък на птица, ней да виеше вълчица, и стрели куршум в целта, падна боте в калта. Каузи душици бедни и за наш народ вредни. Героят те не измърсиха, въпреки че се покриха, неразбрано стана той. Непризнат един хопой, дръпна с пусъка и край. Бог прие героя в рай. Седя на камъка студен, Ботев вперил поглед в мен. Небитието оживява, духът на Ботев топли сгрява. Вълканът плаче, слънце гре, дали звездата ще изгре. На този народ изстрадал мой, без Ботев нашия герой. Лято беше писък на птица, найди пише вълчица, изстрел и куршум в целта. Падна Ботев, но е жив сега. Мои стихове. Ботев е с нас. Самотна, неразбрана, такава ще остана. Глупци без идеали, глас Божий не разбрали. Кадърните линчуват, с народа ни масуват. Глас искрен, благороден, отправен към света. И в птичи полет волен политам небеса. Летя към милин камък, болка, спомен, сладък раздира ми душата. Моя обич свята. Защо мълчи народът?
Гърмят окови страшни, не чуй се глас народен, слепци, скотове, прашни пътища пресичат, на гибел ни обричат. Над камък мил и гробен, народът ми поробен, болен и покорен, търпи тегло. Влачи, дете в майка плаче. Сган избрана мори, душата къса плът, сърцето ми се бори, спира за кой ли път? Търпи, дочувам глас. Спаси се в този час. Догма християнска и вяра поганска аз не признавам. Вярно оставам на моя народ болен и роб. Секира не знае, тегло болка трае, но аз не се спирам. Живея, умирам за правда, свобода, се боря, сека. Нека остана аз без глава. Ботев е в мен. С огън и плам, горя нощ и ден, обичам го. Знам, че моята молитва ще чуе сега. За мен е единствен. Той е моята душа. И нека върлуват безчестни и зли, и нека ме тровят погледи зли. Вино ми дайте, ще пия за нас, ръка подайте. Ботев е с нас.